Програмистът е специалист, който, използвайки различни програмни езици, кодира информацията, като и предава определен видео и аудиовид. В наши дни това е, може би, най-популярната професия. За да произведе исканата от него компютърна програма или система, програмистът използва специални езици за програмиране, съставя кодове, провежда необходимите тестове и осъществява прилагането й в практиката. Той прави анализи на информация и извършва проектиране. За успешната реализация в тази професия са необходими развити математически способности и аналитично мислене, търпение и концентрация, развито въображение и изследователски дух. Програмистът трябва да е способен да прехвърля в компютърен език действията, необходими за решаването на даден проблем, да е любознателен и креативен. Тъй като английският език се е наложил като общ за компютърната наука, работещите в тази област трябва да го владеят много добре. Програмистите работят предимно в офис среда, седнали и в постоянен контакт с монитора на компютъра. Условията на работа създават предпоставки за проблеми с очите, мускулите и ставите, поради което е много важно специалистите да спазват изискванията за здравословен и безопасен труд. Бурното развитие на информационните технологии и нуждата от подготвени кадри доведе до изграждането на мрежа от професионални училища, където да се обучават младите хора, както и до разширяване на възможностите за продължаване на образованието в техническите университети. Работата на програмистите е с голямо приложение във всички области на обществения живот, както в държавния, така и в частния сектор. Както всички компютърни специалисти, те трябва постоянно да следят новостите в тази динамично развиваща се област и да се усъвършенстват, което им позволява да се реализират успешно навсякъде по света.